известно време ви запознах с 8-те принципа на живота, които научих от Когиталност, от Ти източника. Това е първата част на една цяла поредица от книги и вие много се зарадвахте на всички 8 поредни понеделника, които направихме за 8-те принципа на Хермес. Днес ще проверим дали сме ги осъзнали и сме ги разбрали правилно, като в предаването ще се опитаме да ги преговорим и да ги разкажем още веднъж за всички, които не са ги разбрали и за самите нас. Добре дошли в новият епизод на Заедно за едно. За мен е голямо удоволствие, Иво, отново. Благодаря, че си тук. Здравей! Здравейте всички! Когато направихме епизодите за принципите, нали, ти не участваше тогава, но хората реагираха по един изключително изненадващ за мен начин и аз много се зарадвах. Имаше обаче много оставени въпроси и главно бяха с някои от думичките, свързани в самите принципи, но и като цяло. Първо, има ли такъв принцип, който е първи или изобщо няма значение откъде тръгваме? Всички принципи са свързани и няма никакво значение откъде тръгваме. Те са един цялостен цикъл за развитието на всеки елемент във всичко, което е. От тази гледна точка и от такива съображения няма първи принцип, няма втори, няма трети, т.е. няма подредба. Те самите са свързани. Ако тръгнем от единия принцип, вървим към следващия и така нататък. Но в същото време е хубаво ние заради собствената си логика, заради собствената си филтрация да ги подредим по някакъв начин и по този начин да имаме една логическа последователност, по която да изградим в главата си връзки, чрез които да разбираме за какво става дума и какви са поетапните стъпки в нашето развитие. Добре, съвсем просто. Какви са тези връзки? Ако започнем от първия принцип. Съвсем просто. Да речем първия принцип. Цялото е ум, света е ментален. Той съвпада, да речем, с един от законите за съществуването. Да, извинявай, че те прекъсвам, но понеже направихме епизоди за законите, много хора биха се объркали. Чакай сега, как така? И в законите цялото ум, света е ментален, пък и в принципите първи пак е по същия начин. Значи, тук закона за самото съществуване, че ако ние не сме енергия и не сме ментални, няма как да съществуваме. Но в същото време, при принципа на развитие, на първо място слагаме точно този принцип от гледна точка на това, че ако ние по някакъв начин се фокусираме към материята, а не към енергийния потенциал, който сме, ние автоматически бъркаме гледната точка. Когато говорим за принципи на развитие, идеята е не да гледаме нашата ограничена гледна точка от гледната точка на самото ограничение, на аза, а да търсим варианти за глобален поглед върху всичко, което е. Говорихме за това, че е необходимо да събираме парченцата от пъзела, за да видим цялостната картина. Когато гледаме тази цялостна картина, имаме поглед и върху стъпалата на успеха на нашето собствено развитие. В този план на първо място отново поставяме, че ние сме само енергия и менталност. Ние сме само мисъл, ние сме само избор, ние сме само фокус и всичко онова, което ние самите избираме, за да бъдем това, което сме. Така, принципа на развитието започва с това, че ние отново сме само енергия. И първият принцип е точно това. Цялото ум, света е ментален. Втори принцип. Каквото горе, това е долу. Какво се има в предвид? Това е тънък момент. Защото каквото горе, това е долу. Как звучи на пръв поглед? Никак. А идеята тук е каквото е в енергийния свят, каквито принципи важат в енергийния свят, такива принципи важат и в материалния свят. И ако ние
осъзнаем, че принципите на развитие и на съществуване са едни и същи, в този момент, осъзнавайки, да речем, енергийните принципи, енергийните си възможности, бихме могли чрез енергията, която чисто ментално можем да се докоснем до нея, да я приложим в чисто материален план, ако следваме същите принципи на развитие. Добре, ако от това, което ти казваш, звучи, че материалния и енергийния свят всъщност се допълват. Те не са нещо отделно. Те не са само за избрани, те не са за хора, които цял живот са живели в материалния и изведнъж да прескочат изцяло в енергийния. Има ли принцип, който обединява и двете? И ние самите сме този принцип. Това, че ние съществуваме изобщо, обединява точно това. И ние говорихме в законите за съществуване, че за да съществува един елемент е необходимо той да е изграден от двете полярности. Едната полярност, ако я приемем, че е чисто енергия, енергиен план, дори казано иначе духовна страна, в материалната му част едното не може без другото. Помисли си за какъв духовен план ще си говорим, ако ние не съществуваме. Или ако ние съществуваме и сме свързани здраво с материята, откъде тогава ще имаме интуитивни послания и връзка с целия потенциал? И може ли да бъде изградена материята, ако го няма енергийния потенциал, който изгражда самата материя? И в крайна сметка обединителното звено, азът, индивидуалността, индивидуалното ограничение, уникално само по себе си, ако го няма и то не прави избори, ще може ли чрез енергийния потенциал да твори проявленията, които сме самите ние, които са в материалния свят? И на практика ето е отново Светата Троица. В теория от когиталността го наричаме трансмутация, елго, единена лична глобална отговорност. Това е общите закони, по които съществуваме. Тук те спирам само. Елго звучи малко сложно. Единена лична глобална отговорност, само да го вметнем като термин. Масово за хората лична и отговорност звучи странно, но какво означава единена лична глобална отговорност? Какво означава лична глобална отговорност? И къде е разликата? Много добре, че ме спря, защото за мен това е ясно, но за всички останали кой знае какво е. Да. Тук вече говорим за така нареченото колективно несъзнавано. Този израз е използван от Юнг и ние Карл просто... Юнг? Да. И ние просто допълваме тази схема. Какво означава допълваме схема? Когато се съберат определен брой индивиди или елементи от всичко, което е, и те мислят еднакво в една посока, с общи, да речем, действия, начин на мислене, посока, желания, мечти и така нататък, те сформират един облак от колективното мислене на всички, които са вътре в това множество. Но мислене, и това се нарича егрегор. Това се нарича егрегор и самия егрегор не е нещо страшно, тъй като хората се страхуват от егрегора, а е един вид мисловен потенциал, който обгръща мислещите еднакво. Тоест можем да си го представим като един облак около цялата планета Земя. Ментален облак. Само, че ментален, мисловен. Мисловен облак, Да. който е съвкупността на всички нас, които мислим. Включая предмети, песачинки, Тоест да не си мислим, ръковини, че сме само ние хора. тревички, изобщо всичко, което е. Пак подчертавам, цялото е ум. Светът е ментален, т.е. тревичката също е ментална. Всички предмети са ментални.
мебелите, абсолютно всеки елемент във всичко, което е ментален и е направил своя избор да бъде онова, което е. И личната глобална отговорност в този случай е? Онзи егрегорен потенциал, онзи ментален, всеобхватен вариант, при който на всеки елемент мислите са една голяма съвкупност като облак от вероятности, които обаче са налични, тъй като са мислени по този начин. Целият този потенциал с неговите принципи и закони, защото вътре в този ментален потенциал вече се оформят правила на съществуване за самия затворен елемент. По същия начин ние имаме същите принципи и закони, които наричаме характер. Тоест за една личност затворения потенциал се нарича характер. Идеята е да разберем, че съвкупност, едно множество от елементи също има своя характер и всъщност този характер определя някакви закони, принципи, чрез които тази общност, това затворено пространство съществува изобщо. В него има и плюсове, и минуси, тъй като за да съществува са необходими две полярности. И всъщност, както в самите нас съществуват принципите и законите и в случая характера, така и на егрегорно ниво, т.е. пак се връщаме на това, каквото горе, това и долу. Но тук не говорим само за планетата Земя. Идеята е да осъзнаем, че ние сме в Слънчевата система. Следователно, самата Слънчева система също си има един вид своя егрегор. Слънчевата система участва в Млечния път. Следователно, целият Млечен път си има егрегорна система, която и всички тези егрегорни системи, като започнем от Вселена, мъглявини, което може да включва множество галактики, множество звезди и така нататък, всичко това образува се едно отделни общества. И правилата на всяко едно общество е изградено от всички съществуващи елементи, които са в тази общност. Всъщност точно това определя и единената лична глобална отговорност. Тя за това е единена, защото е от всички характери на елементите, които са вътре. Затова е лична, защото всеки внася своя личен характер в общата... уникален за всеки. В общата структура. Глобално, защото включва абсолютно всички елементи, които се съдържат в тази общност, и отговорност, защото те имат свободата да разгръщат, разширяват своето мислене, да променят себе си, да променят околната среда около себе си и по този начин носят и отговорността не само за този егрегор, който са самите те, а и за разгръщането, разширението, т.е. за околната среда на този егрегор. И всичко на практика е свързано по много строг начин и е подредено. Ами, той от една страна е строг и подреден ред, но погледнато от гледна точка на самото ограничение, което още не се е докоснало до околната среда, за ограничението като егрегорен принцип, този облак от вероятности, който съществува като околна среда около него, може да изглежда като пълен хаос. Да. И дори нашите физици на времето разглеждат целият този енергиен свят като явен и неявен ред. А оттам ли е това за подредения хаос, термина, който беше? Подредения хаос е точно това. Всъщност, докато ти не си опознал един облак от вероятности, за теб той е хаос, но в момента, в който го опознаеш, виждаш реда, по който са структурирани нещата. Хаос, защото ти продължава да си ограничение, но в същото време вече си разширено ограничение и следователно той вече е подреден.
Каквото горе, това и долу. Каквито са принципите на взаимодействие и на зацикляне, да речем в енергийния свят, такива ще бъдат и в единената лична глобална отговорност, такива ще бъдат и в личната ни индивидуална отговорност. И така говорим дори за фрактален принцип на повторяемост на нещата. И това най-точно е показано в 7-ми принцип на Хермес – родът е във всичко. Точно с това ще те прекъсна, че принципът е, родът е на всички, във всички нива. Тоест, това означава ли, че искам да те върна малко на земята, например, ако аз съм мързелив на едно място, означава ли, че съм мързелив навсякъде в моя живот? Означава, че проявяваш мързела си по един и същи начин във всички сфери, във всички стъпала. Родът е във всичко. Т.е. ако ти си приел тази функция, мързел, за свой избор за изследване, ами много ясно, ти ще го проявиш на всички нива, защото всъщност това е твоята мисия, да изследваш мързела във всички негови параметри. И във всички негови вероятности при взаимоотношенията си между аза и околната среда. Третия принцип, кой е тогава? Третия принцип. Всичко се движи, трепти и вибрира. Мисля, че тук може много лесно да го заключим, още когато Исус го е казал в Библията. Че още там се казва движение и покой. Прав ли съм? Абсолютно правилно. Тоест, от закона за съществуване ние знаем, че ако не се движим, просто няма да съществуваме. Какво е искал да ни каже тогава по точно това движение покой? Точно този трети принцип или нещо по-различно? Освен третия принцип, че ние сме едновременно от глобалната гледна точка на потенциала, на самия източник, всъщност ние сме винаги и двете. Ние изключваме източника и потенциала като такъв. Покоя е вътре в нас и това го пише и в глаголицата. Ако загледаме в глаголицата в нейния превод, това е една огромна Библия за сътворяването на живота и за принципите на развитие в този живот. Иже йота, како люди мислите, наш ом покой. И малкото, което си мислите хора, потъва и се проявява в покоя. Т.е. покоя е наша същност. Ние сме в него и той е в нас. Тук те прекъсвам, за да имаме шанса да направим отделно предаване за глаголицата и да оставим на хората интереса и загадката към цялата скрита реалност зад глаголицата и това колко са силни наистина думите и символите и буквите, които са използвани там. Но за това ще си говорим след известно време. Всичко вибрира, защото всичко е енергия. Всичко се движи, защото отново иначе не би могло да съществува. Четвърти принцип е всяко проявление е изградено от две полярности, две противоположности и едното прилива в другото. Всъщност ние това вече го коментирахме в законите за съществуване, че ние не можем да съществуваме, ако не сме изградени от полярности. И тук е редно да съобщим, че това не е валидно само за материята като такава. Не е само плюс и минус за електричеството или добро и лошо за начина ни на мислене. Това е на всички нива. Тоест самия принцип, че има противоположности и полярности, за самият принцип действа принципа, че е рода на всички нива. Точно така. Нали така? И те за това и самите принципи преливат едно в друго и обясняват и преповтарят себе си. Освен това, противоположностите са еднакви по своята природа. Различни по какво? Обаче. Различни по степен. По степен. Тоест, кога да речем едната полярност ще е по-силна от другата? Когато сме отдали по-голямо внимание и фокус. Фокус, т.е. сме я избрали. Когато изберем
ние избираме една определена полярност. Дали химикалката ще я изберем да бъде оръжие или ще я изберем да бъде средство за писане, зависи от значението, което ние ще й предадем. В този план на мисли има ли нещо излишно във всичко, което е? Не мисля. Всяко нещо си е на мястото. Всяко нещо има своя смисъл и ние му придаваме значение. Само по себе си, всеки елемент във всичко, което е онова, което е и точно в това е неговото съдържание, в това е неговия смисъл да съществува като елемент във всичко, което е. В същото време обаче, кой как ще го приложи този елемент при взаимодействието си с него, зависи изцяло от неговият избор. Правилно. Всичко тече навътре и навън. Това е принципа за ритъма. Ритъма на залюляването надясно е ритъма на залюляването наляво. Всяко нещо си има своите приливи и отливи. Ритъма се уравновесява. Идеята тук е, че когато има импулс, фокус, акт на мислене изобщо, имаме избор и този избор разтегля пространство-времето и реализира проявление. Това проявление е движение в ляво и в дясно около потенциала, от който е създадено. Двойката фотони, за които говорихме, с въртене наляво и надясно и разтегленото пространство-време. В същия миг, в същия момент на тук и сега, когато ние сме разтеглили дадено пространство-време, ние търсим варианти за развитие, защото ако не се развиваме, ако няма промяна, няма да има и съществуване. Няма да има и съществуване и поради тази причина всичко тече навътре и навън. Тоест, редно е да осъзнаем, че енергията, която ние отдаваме навън, в името на нашето собствено развитие като индивидуални и уникални същности, веднага ще бъде попълнена. Няма да изчезнем, няма да се изпразним. Това ли означава да се уравновеси баланса в природата? Казано на прост Точно език. така. И тук е редно да погледнем детайли на собственото ни развитие. Когато ние се разширим и станем с по-големи възможности, моментално и обиколката на тази сфера, на тази окръжност става по-голяма. И всъщност съотношението обиколка към диаметър, което казахме е всъщност работа, която ние ще свършим, към възможностите като диаметър, които имаме, винаги е константа. И това е безкрайното число π, което всъщност е уравновесяване на баланса. Добре, в Кибалион древните херметици казват, че са използвали всички принципи, но и главно принципа на ритъма по такъв начин, че са успели до някаква степен да го владеят осъзнато. Тоест, те са можели да боравят с него. По какъв начин ние можем да осъзнато да прилагаме този принцип в нашето ежедневие? Ние правим една съществена грешка. Смятаме, че когато имаме даден успех, веднага след това идва неуспех. Тоест, свикнали сме да мислим, че много на добро не е на добро. Правилно. Няма ненаказано добро. И така нататък. Защо съществува тази гледна точка? Тази гледна точка съществува само ако приемем, че махалото, което има център, седи само и единствено в този център и това е непроменяемо. А всъщност, за какво говорим? Че махалото се движи. Когато отидем една идея към успеха, махалото по естествен път би следвало да се върне назад. Но ако ние сме постигнали някакъв успех, в този момент променяме собственото си мислене, т.е. променяме центъра на нашето собствено
виждане на дадена ситуация, събитие или елемент от всичко, което е. И в момента, в който ние преместим центъра на махалото, досегашният ни успех се оказва, че все едно успеха отново ни предстои. И той и ние наново тръгваме и се засилваме към успеха. И тогава отново сменяме гледната точка. И отново вървим към успеха. И поради тази причина в законите за съществуване, ако си спомняш, казах, че успеха е постоянен, тъй като ние постоянно вървим по стъпалата на успеха, а неуспеха е само един, когато се откажем да вървим по пътя, който сме избрали. Докато вървим, неуспех не съществува. Докато вървим, сме на стъпалата на успеха. Шести принцип гласи: всяка причина има следствие и всяко следствие си има причина. Тук идеята е да изключим времето. Времето като такова в източника не съществува. Защо го казвам по този начин? Доколкото си спомняш, само да уточним, времето го изключваме като линейно или? Като линейно време за развитие. Защото ние самите в източника сме винаги тук и сега. Ако си спомняш, там времето течеше с безкрайна скорост. При това положение, всяка причина се явява в едновремие с следствието и следствието се явяваше първопричина за причината на това следствие. Кое е първо тогава, яйцето или кокошката? Всъщност избора. Кой избор? Нашия. От него следва развитие на потенциала. Потенциала, двойката фотони. Те имат посока, тъй като сме направили избор. Тази посока определя ДНК, определя нашето съществуване, което съществуване трепти и вибрира. Отново къде? В потенциала. И създава самите нас. Този процес е безкраен. И поради тази причина първия закон за съществуването гласи: вие съществувате и това е непроменяемо като факт, защото този безкраен процес не се нарушава. Кога е началото? И тук... Има ли начало всъщност? Ами ако всичко е тук и сега, кога е началото? А кога е край? И ще има ли край? И никога не е имало в този план на мисли. Тогава стигаме до така наречения седми принцип, който гласи: родът е във всичко, и ние вече го коментирахме. Важното е тук да осъзнаем, че тъй като ние имаме полярности, всяко нещо е изградено от полярности, всяко нещо е дуално, този дуален свят винаги съществува. Няма само добро или само лошо, няма такъв вариант, при който да сме 100% позитивни или 100% негативни и така нататък. И тогава стигаме до осмия принцип. Искам само преди да кажем осмия принцип, да кажеш защо този принцип е останал непознат. Защо не можеш да стигнеш лесно до него, и смея да кажа, че специално в България, дори в YouTube, това не беше коментирано. Осмия принцип е особен принцип. Той е принцип, който е редно първо да преживееш и тогава започваш да го осъзнаваш. А всъщност ти не го ли преживяваш винаги? Винаги го преживяваш, и точно за това, докато си в блатото на собствените си избори, няма как да осъзнаеш, че следваш осмия принцип. Да го преживееш осъзнато, да го преживееш по начина, по който ти самия да правиш избори на база на осъзнатото си преживяване, и това може да стане само ако ти наистина си осъзнал, че всичко е тук и сега. Кой е осмия принцип тогава? Осмия принцип, че всяко нещо се проявява в едновремие със своята полярност. Тоест, то не може да съществува, ако не съдържа в себе си двете полярности. Тоест, ние автоматично с нашата цяла добрина и светлина имаме еднакво толкова, в кавички, лошотия и гадория.
Точно така. И сега тук, стремежа към каквото и да е, т.е. стремежа към каквото и да е проявление, се проявява едновременно със своята противоположност, но едновременно и с противоположността на стремежа. Тоест, ако ние имаме желание да проявим каквото и да е, веднага се получава съмнението дали да го променим. И тук идва Рене Декарт. Dubito ergo cogito ergo sum. Съмнявам се, следователно мисля, следователно съм. Идеята е, че ние приемаме двете полярности, признаваме ги с еднаква сила и чак тогава осъзнаваме, че съществуваме, благодарение именно на тези две полярности. Тогава можем да правим осъзнати избори, кога да приложим своята доброта или своята лошотия, в зависимост от ситуацията и събитията, които са около нас, които ние самите сме избрали да преживеем. А в противен случай тогава може ли да кажем, че просто се лутаме по течението, защото не сме осъзнали това, че можем да боравим и с плюса и с минуса, и то точно по осъзнат начин? Ние не се лутаме, а признаваме само едната полярност. И от този момент нататъка искаме да сме перфектни и ние изключваме онази половинка, в която не сме перфектни. И така в този план не ставаме ли по-затворени, като същевременно... И по-ограничени. Да, но същевременно това, което търсим и си мислим, че ще го открием навън, е било точно в тая половинка, която сме оставили преди време. Ами да, за нас тая половинка, която сме оставили, другата полярност, е нещо неизвестно, където може точно там да е нашия успех. А ние, търсейки в другото, лутайки се в другото, можем никога да не стигнем до него. И най-вероятно няма да стигнем, защото успеха е само ако признаем и двете полярности на собственото си съществуване. И тогава идва продължението на 8-я принцип. И единствено фокуса определя характера на резултата. След като познаваме двете полярности, ние избираме какво да преживеем и този фокус, този избор, който правим, ни определя облак от вероятности като характер, който може да преживеем. Но какво точно ще преживеем, зависи от нашите собствени действия. Тоест тук е много важно да не объркаме, че фокуса не определя самия резултат. Никога не го определя. И никога не го е определял, нали така? И никога не го е определял. Под характер да разбираме пълно поле от възможности и т.е. това, че понякога ни се случва друг резултат от малко по-различен от желание, но сходен. Да кажем, искал съм черна кола, получил съм зелена, но в крайна сметка е кола. В крайна сметка идеята е да се осъзнае, че е важно съдържанието. Всъщност ние получаваме съдържанието като резултат, а формата няма никакво значение. Да. Тоест не бива да сме сърдити и ядосани от това, че не сме получили конкретната форма, а по-скоро трябва да сме благодарни, че сме получили съдържание. Това е. И всъщност поради тази причина и закона не е познат. Защото ние приемаме, че ако желанието ни е било да получим черна кола, а сме получили зелена, ние смятаме, че закона не работи. Да, и обвиняваме закона. И обвиняваме закона. И в този план закона бива непознат. И сега обобщаваме. Стремежа към каквото и да е се проявява едновременно със своята полярност. На същото това, каквото и да е, на същия този елемент и на същия този стремеж. И единствено фокуса ни, избора, който правим, определя в тук и сега,
Определя характера на резултата, но не самия резултат. Ако няма фокус, всичко остава възможно. Ако няма фокус, правилен е финала на този закон, всичко остава възможно, защото когато не правим избор, можем ли да съществуваме? Не. И щом не съществуваме, ние къде се намираме? В потенциала, който знае всичко, но не може да преживее нищо. Ние сме тези, които преживяваме. Ние сме допълнението на този потенциал. Ние сме допълнението на този потенциал чрез изборите, които правим в едновремието на тук и сега. Спазвайки общите принципи и правила На нашите собствени избори. На нашите собствени избори. И това са 8-те принципа, които само да добавим още малко повече информация, кога за първи път излизат се познават на човечеството. Самите принципи още преди 40 000 години са пуснати, но преди 27 000 години намират, така да се каже, почва в по-голяма част от населението и се налагат като идея, без самия 8-ми принцип. Да. Този 8-ми принцип, тъй като остава неразбран, години наред бива преповтарян и в момента е практикуван от всички, без осъзнато да е приет от всички. Благодарим, че помогна да го приемем. Аз вярвам, убеден съм, че след това наше предаване всички ще осъзнаят, че света е изграден от полярности, които обаче не са добри и лоши. И двете полярности са еднакво добри и тогава те самите ще разберат, че просто онова, което ние вече сме преживели като една полярност, е познато. А онова, което ни остава да преживяваме като друга полярност, е непознато. Познато плюс непознато прави аз съм. Прави моето съществуване. Прави разбирането, осъзнатостта, че аз съм и пътя, и източника, и самия живот, че аз съм и работата, и възможностите, че аз съм всичко, което е, но съм избрал и фокусирал в момента да бъда и в мир. Аз мисля, че по по-добър начин нямаше как да го завършим. Благодарим на всички, които следят и гледат предаванията. Оставете отдолу под видеото вашите въпроси за следващи теми. Благодарим ви, че сте с нас. Абонирайте се за канала, за да не пропускате видеята всяка седмица и не забравяйте най-важния девиз, който е на целия проект, който на пръв поглед може да изглежда много елементарен и много буквален и много клиширан, но в себе си съдържа наистина всичко, което е. И това е заедно. Заедно. Благодарим. Yes.